Всеки ден ние се срещаме с хора от различни професии и разнообразни индустрии. Стремим се всеки от тях да остане доволен, предлагаме им решения, които им помагат в бизнеса. Това е Петър, един от клиентите на Метро. Той управлява хотел и редовно ни поръчва за доставка на необходимите му продукти. Петър и неговите колеги са винаги много заети. Бизнесът трябва да върви гладко. Най-важно е гостите да бъдат доволни. Почти не остава време за административна работа. А въпреки това хотелът има нужда от продукти. Те трябва да бъдат доставени на време и в пълен размер. Затова е необходимо да се направи поръчка. За да улесним правенето на поръчка, а и да спестим време на нашите клиенти, разработихме системата Метро онлайн доставки. Да я погледнем сега отблизо. Петър и неговите колеги ще поръчват от тук нататък по този начин. Договорили са предварително условията с техния Метро менеджер клиенти. Така ще си спестяват много административна работа, време и пари. За да направи нова онлайн поръчка, Петър може лесно да търси продукти в системата. Необходимо е да напише името на продукта или съответния артикулен номер и да добави нужното количество. Системата Метро онлайн доставки автоматично показва цената, съответстваща на всеки продукт. Отстъпките и текущите промоции са вече включени в крайната цена. Също така системата информира Петър, ако той вече е поръчал някой от избраните продукти. За улеснение, Петър би могъл да избира стоките и от списък по категории продукти. За да е сигурен, че е избрал наистина желания продукт, Петър може да сравни с снимката към него. Ако има допълнителни въпроси или се нуждае от съвет, Петър винаги може да се свърже с неговия менеджер клиенти в Метро. В случай, че има по-специални изисквания към даден продукт, Петър може да ги опише като коментар, когато подготвя поръчката. Гостите на хотела ценят специалитетите в менюто на Петър. Особено предпочитани са деликатесите с прясно уловена риба и морски дарове. Главният готвач понякога може да не си спомни за всички детайли на менюто. В този момент отново идва на помощ Метро онлайн доставки. Системата позволява да се изготвят каталози за специални поводи, както и за ежедневна употреба. Списъците се запазват под съответното наименование, така че в бъдеще всеки лесно може да провери с какви продукти са приготвени конкретните менюта. Когато, например, се дава поръчка за морски деликатеси, е достатъчно да се отвори съответният списък и да се актуализират продуктите и тяхното количество. Освен личните си списъци, Петър може да се възползва и от готови метрокаталози, създадени по повод специални събития и съобразени с неговите изисквания. Те са налични в отделна папка Метрокаталози. Неговият Метро менеджер клиенти е на разположение за всякакви въпроси и индивидуални съвети. Има продукти, които вашите клиенти купуват редовно. С програмата Метро онлайн доставки можете лесно и бързо да намерите последната си поръчка. Петър проверява статуса на направените от него поръчки и може да повтори коя да е поръчка с едно кликване на мишката. А какво правят колегите на Петър? Сега с Метро онлайн доставки всеки от отделите на хотела може да направи своя индивидуална поръчка. Петър има възможност да контролира и координира поръчките на своите колеги и да ги коригира. Последната стъпка е проверка на детайлите по доставката. Ако е необходимо, Петър добавя коментар и избира предпочитан от него ден на доставка. След като изпрати поръчката, той може да я разпечата директно от системата. В Метро поръчката се проверява и одобрява, а Петър получава имейл потвърждение. За удобство на нашите клиенти създадохме Метро онлайн доставки. Система, която да работи бързо и лесно, за да им пести време и пари. Нашият търговски екип ще се радва да отговори на вашите въпроси. Свържете се с нас и се възползвайте сега от Метро онлайн доставки. Ще се радваме да ви бъдем полезни.